Проверките на експертите установяват нерегламентирани сметища в коритото на река Солджака, близо до село Едрево, около мостовете на река Тунджа, до Ямбол и до село Александрово и река Турийска край Павел Баня. Кметовете са имали срок до 24 март, за да ги премахнат. Към момента са образувани три административно-наказателни преписки, с които се предвижда налагане на глоба от 2 до 20 хиляди лева на кметовете на общините, които не са изпълнили предписанията в посочените срокове. Междувременно от 27 април започват пролетните проверки на потенциално опасните водни обекти в област Стара Загора. Специална междуведомствена комисия се ангажира в периода до 17 юни да инспектира язовири, речни легла, хвостохранилища и водоизточници на питейна вода и други обекти. Сигнали на гражданите за потенциално опасни съоръжения също ще могат да бъдат отправени към комисията.